Аз не съм я гледал, така че нищо не мога да кажа. С Конан Обърен го харесвам като... Да не мислиш, че седи художник и ги рисува квадратче по квадратче, на ChatGPT, направи ми Сикстинската капела. Човек. Здравейте! Вие сте с канала Many на Movie. Аз съм Христо. Днес компания ми правят Димитър Розов и Александър. Здравейте. Здравейте. Оскарите бяха скоро и ние дадохме предположения за част от победителите. Дали бяхме прави или не, ще разберете в този епизод. Аз бях прав. Сега с Розов и Сашо ще минем през наградите, за да видим колко от тях успяхме да познаем кой ще бъде победител, кой няма да бъде победител. Чай само си ги извадя, че аз не помня как съм ги гласувал там. Аз мога да кажа, че за Best Picture не съм познал. Естествено. Добре, като цяло да попитам, вие доволни ли сте как протече 97-та церемония по връчване на Оскарите? Аз не съм я гледал, така че нищо не мога да кажа. Тръгнах да я гледам, по един български канал и гледах студиото при това, което всъщност. И държах 10 минути и казах, че не мога да си го причина това и не успях да ги намеря как да ги гледам от оригиналния източник. И просто не ги гледах. И си легнах. И според мен по-добре съм направил. Сашо, ти? Аз това студио го пропуснах, което каза Розов. Мисля, че беше за моето... по-добре за моето ментално здраве. Да. След това българския превод малко too much ми дойде и трябваше да ги търся на английски. За щастие ги намерих на английски, да ги гледам онлайн. И добре беше, нали, в сравнение с миналите години беше малко по-адекватно, но може би тук съм малко по-байс, защото аз Конан Обърен го харесвам като водещ. Аз не мисля, че това човек, който мога да води Оскарите, човек. Много е странно. Не знам защо, не мога да го обясня. Просто за мен той не е нито комик, нито е водещ, нищо не е от тези неща, които са. Защото, примерно, ако си гледал Оскарите някога, примерно с, да кажем, Стив Мартин, с Алек Болдуин или сам, като си гледал, даже и по-новите, примерно, ако си гледал, даже тази, която Елена Дедженери, там се казва, не, тя също като вож беше супер. Ама просто когато се опиташ да прави някакви смешки, тогава не се получаваш, защото тя не го може това нещо. Ама тя не е виновна за това, защото някой го е написал там. Но иначе тя като водещ беше супер. Докато мене Конан не ми се връзва като нищо от тия неща. Нито ми е комик, нито ми е водещ, нито ми е такъв, нали, който примерно пак да е супер незначителен, така ще го кажем, незначителен, който да не се забелязва на церемонията. Нали, да такъв просто да минава там нещо, да казва коя е следващата церемония, където казвам аз. И той не беше нито едно от тия неща, не ми е. Аз съм свикнал него да го гледам и на него целият му хумор е това, той се опитва да... Защото на него му е неловко постоянно и той за 30 години не се е отпуснал и на него това му е един вид чара, че той прави някакви глупости просто за да... Ма това са Оскарите, ти не мога да правиш глупости там и да си... Защото Стив Мартин прави глупости, Били Кристал прави глупости постоянно. Упи Голдбърг, даже всичките там беха простотите с тия костюми и с тия работи, но ти знаеш, че те са такива хора. Да. Ти знаеш, че Стив Мартин прави глупости и от това живее. Ама тук въпросът е, че Конан е по-известен там, отколкото тук и принципно те си заложиха някой известен там, който... Чакайте да кажем сега, ние това го казваме, а ние сме никакъв критерий, нали? Аз да не ние вие. Защото това че аз не харесвам Конан... Ние сме хора във филма. Няма никакво значение аз дали го харесвам или не, защото там те ще кажат, те веднага са пуснали някакви анкети, после тия, те винаги си правят. Кой е доволен, да, тия неща. Но церемонията, според мен, защото гледах някакви откъси от нея, ми хареса как изглежда сцената, как е светното, как е направено. Не ми харесаха някакви речи там, защото ги гледах после по 5 минути на някои актьори. Големият победител на Оскарите, Анора, има 6 номинации и 5 награди. Как ще коментирате този филм? Мен филма ми хареса, но не мога да разбера защо взе толкова награди. Всъщност да кажа, че защо взе 3 от тия 5 Оскара. Защото според мен за монтаж може да мине, нали, там между ако се и другите. Шон Бейкър е направил сам монтаж, доколкото знам. Точно така, режисьора, което е супер, но там има някои други номинации за режисьора в никакъв случай, според мен никакъв шанс. Това просто не може този филм, в сравнение с другите номинирани говорим, защото този филм пак той е много хубав, добре е направен филм, режисьор всичко, но другите филми са режисирани в пъти по-добре според мен. Добре, ти казваш, не си доволен с наградите, които той е получил. Не си доволен за 2 от наградите, които е получил. За кои не ти харесват? За актриса? За режисьор, за актриса не ми хареса също. Защото тя много симпатично момиче, което аз не помня как се казва. Майки Мадисън. Не, аз го казвам нарочно така. Супер симпатична, но аз не знам как се казва. Зрителите. Да. И това е някакво... Това говори, нали... че тя не заслужава Оскар по никакъв начин. Няма как. Примерно Деми Мур. Деми Мур трябваше. Ма то не е само Деми Мур, там имаше още
3-4 жени, които според мен са по-добре от нея. Уикет малко Емилия. Ама ти гледал ли си го Уикет? Защото аз го гледах Не. и тази жена прави много добра роля там, човек. Ма много добра, наистина. Супер странно е, защото аз това като филма не става. Нали, не ми харесва на мене, но тя много добре се справя там. Много добре. Нали, и ми е странно, че го казвам даже, но тя е много по-добра от Мики. Майките, да. Майки, извинявам се, Майки, ако ни Мики. слуша и тя пак, да, като Майки миналия път, Марисън. кой ни слушаше там някой. Брат Пит. Дени Да, брат Пит Вилньов. ни брат слушаше Пит, и още бе. някой човека, да. Да. Така че... И какво да ще... за сценарий не разбирам защо има Оскар, наистина. Не мога да го разбера това. Пак в сравнение с другите говорим номинирани. И какво беше другия петия? За какво беше? Значи, сценарий оригинален, А за най-добър режисура монтаж, казахме, не? режисура, Монтаж. най-добър филм. Най-добър. И това също. Значи, според Окей, да обобщиме. Коя награда той трябва да заслужава според теб? той не я заслужава, но има шанс, можеше да му я дадат наистина, беше за монтажа. Това беше. Всичко Окей. друго. Едиан Броуди като бруталистът. Ма то според мен имаше два Оскара, които беха сигурни още преди да започне. не Оскарите да се появят въобще, ами за тази година. И това беха неговия и на второстепенната женска роля. Зои Салдана. Да, това беха сигурните Оскари, които аз не знам някой нормален човек, който да е гласувал за някакви други хора, освен тях двамата. И тук не заради, според мен, заради самите изпълнения или превъплъщения на тези актьори, ами просто заради целият шум, който се случи около тия неща. Защото те наистина са много добри. Наистина. И Едриан Броуди в това е много добър. И Зои е много добра в тази роля, която колкото и да е странен филм, колкото и да е смел шилкан, негледаем филм за мен. Но тя се справя там много добре. Наистина. И другото е, че при тях имаше, примерно, при Зои беше, конкуренцията не беше толкова голяма, според мен. Защото сега не съм сигурен точно кои бяха другите номинирани всичките, защото ще излъжа, някой ще изпусна, но при нея беше по-лесно да го познаеш, че ще е тя. Заради персонажа и заради нейното изпълнение, защото те много обичат хора, които са драматични, пак пеят през това време, пък някакви такива работи. Да, много се харесва. И другото е, което не можеш, сега тук ще стане малко семитски скандал, сигурно, но няма, аз не знам, той има един много лав на Рики Джервес, който казва на Кейт Уинслет май. Направи филм за Холокост и ще вземеш Оскар със сигурност. Нали? И тя направи филм за Холокост и взе Оскар за него. Така че много е лесно да спечелиш Оскар с филм за Холокост. Особено ако играеш репресиран, депресиран евреин. Де факто това е втори Оскар на Едриан Броуди, пак е за пианиста част 2, само че не е пианист, е архитект, който го дискриминират в щатите. И то също, да, не го дискриминират в Полша и в там окупирана Полша, го дискриминират в щатите 20 години след това. Не, но имаше и академията, имаше хора, които бяха гласували за Едриан Броуди, защото си мислеха, че Ралф Файнс вече има Оскар. Което е фрапантно, нали? Как може да гласуваш без да знаеш за какво гласуваш? Аз смея да твърдя, че Ралф Файнс е много по-добър. От Едриан Броуди? Да, в Конклав. В пъти по-добре. Нали, тук отиваме на моята болна тема, че този филм не получи рекогниция. Смисъл, какво значи? Този филм го получава призванието от зрителите, човек. Защото аз миналия път, когато правихме предаването и говорих за Оскарите, че това, всъщност те Оскарите не ги правят зрителите, човек. Там събирате ни хора, които решат какви награди. Ние не можем да им се сърдиме на тях, защото това си е тяхна работа. Да, но после, че... Но може да ги коментираме. Да, като каза предния епизод, нашият първи епизод, там коментирахме представянето на Дюн 2, как би се представил. В момента той има 2 награди. Аз казах, че има 3 от 3, нали? Ти казах, че има 3. Да, ама коя не му дадоха? Монтаж. За монтаж, да. Което е много странно също. Защото аз казах, че нали, са на едно ниво, но аз бих поклонил към Дюн. Даже и към Конклав пак. Ти визуални ефекти даде на планетата на маймуните, а всъщност това е някакво, това е лобиране на, как се казва? Планетата на маймуните. Да. Това е, според мен, тия могат да ги съдат там от планетата на маймуните, тия, които са правят специалните ефекти, могат да съдат. За практични? За кое? За практични ефекти. Много хубав въпрос, който трябва да питаме Skynet-а. Айде Skynet. А ти като оператор, как ще номинираш победителят в... На който и да бяха дали наградата, не ще да сбърка според мен. От всички номинирани. Като сега, аз лично бях за Конклав, ама това нищо не значи пак. Защото според мен всичките можеха да спечелят, защото те са съвсем различен стил филми. Конклав за оператор не беше. Той беше номиниран въобще, да. Не беше, да. Но всички филми, които бяха номинирани, плюс Конклав, плюс още там, примерно The Order, още някой филм, който мога да изборя, спокойно можеха да вземат тази година за Оскар за операторско майсторство. Това ми е трудно съчетание. Следващият ми въпрос е към една категория, към която вие двамата много проявявате интерес. Тя е оригинална песен за филм Емили Перес.
Аз я познах между другото. Да, той е познат. Песента, защото те имаше две песни от Емили Перес. Да, номинирани. но тази звучеше много по-добре заглавието, аз затова не я писах. Аз Много испанско съм беше. без това. коментар. Така. Ма то няма... Коя друга да насложат, бе, човек? Поне нещо. А помните аз какво ви казах, че те има 15 номинации този филм и ще спечели 2 или 3 максимум, защото всички беха Той колко спечели? Една? Една. Не, май Не, две. две. Песен и Песен Зои и Салдана. Зои Салдана. Да, точно. Да. Как мислите, че се представи веществото с Деми Мур? Аз не мисля, че взе нещо. Взе за грим и прическа. Тоест, Аз и това го познах. Аз съм много добър, бе. Да. Аз трябва да съм заскачал, не ми пускате те на мен такива да ги... Трябваше точно да пуснеш. Да. 6 от 49. Ами не, И аз толкова познах 6 от 49 точно. Вие познахте по 3 от 49, така че... Деми Мур трябваше тя да вземе всъщност. Да. То просто... Точка. Окей. Анимация? Ами аз тук бях много... Аз съм изненадан там от флоу. Аз съм изненадан, но приятно изненадан според мен. Да. Аз просто не мислех, че те ще посмеят да дадат наградата на това. Защо? Ами, защото този филм е правен от двама човека, които са го правили там 10 години, примерно, не 7 или колко години са, на софтуер, който е напълно безплатен. Който... Да, те са си някакви художници, които са решили. Филма не знам дали са го гледали хората, но силно препоръчвам да го гледат. The Loud Robot, който аз бях пуснал, че според мен е много по-добър филм. Но The Flow е интересен като филм, интересен е като анимация много, защото е супер различен. Той Ловас и Громит също беше. Ловас и Громит се обра на по-истинските награди, както аз им казвам. Може после да кажем. Не. Истинските награди за кино са в British Academy. Бавцата. Да. Най-добър анимационен късометражен филм, какво мислите? Там не съм гледал. Аз ги гледах всичките. И смея да твърдя, че това може би е най-силната година някога в Холивуд. За късометражни филми. Направо е. И 5-те филма са прекрасни. Направо са чудо. И ги даваха в България, което беше на кино, което беше много странно. Коя награда най-много ви направи впечатление? Искате да коментирате? Ами аз лично за филм най-много ми направи впечатление, ама не по правилния начин. Да, това никой не очаква. Аз очаквах Бруталиста да вземе за най-добър. За най-добър филм? Да, не очакваха нова. Аз исках да спечели Конклав пак, но аз мислех, че мисля, ще е за Бруталиста. Конклав, да. Аз и за режисура мислех, че ще е Бруталиста, защото това пак е учебник, не такъв като... Ти като го правиш този филм, вече нали, си пишеш речта за Оскарите, но... защото той е направен много добре. Чисто режисьорски Бруталист е доста силен филм, но твърда, че на Бергер е много по-добър. Нора филм само за $6 милиона, да има 6 номинации и 5 награди. Това е една от причините, да според мен, защото само 6 милиона. Защото всички казват само 6 милиона. След това нали говорихме, преди малко говорихме с тебе колко пари са дали за маркетинг в Академия. 18 милиона, това е... Ама пак и хам, това няма нищо лошо в това. Ама имаш. Какъв е проблема? Подбиваш. Какво подбиваш? Купуваш си, това е... Ама ти ако мислиш, че могат да купат така 40 и колко там, аз не знам колко тази година са... 73-та Шафт като печели оригинален тим тогава за какво ги гледаш? Ти Оскари тогава, няма смисъл. Печели оригинален тим сонг, Кал Бел, който е продуцент на Стакс. Раздава там... Да раздава мангизи. Всички ги знаем ти истории. Ама, пак ти хам, той какво печели от тара? Ти ако дадеш 6 милиона за филма си и след това дадеш 18 милиона за реклама за Оскарите, смея да твърда, че си доста глупав човек. То само фактът, че си бил или номиниран или печелиш Оскар, ти издига кариерата. Защото ти дай от тия 18 милиона, 10 ги дай още за филма и ще стане много по-добър филма. И Шон Бейкър няма да Оскар, защото ще е само 16 милиона филма, вместо само 6. Аз не мисля, че са го дали за това. Мисля, че го даваха просто, защото имаше фурор също Емилия Перес. Ама те, според никой нямаше да дадат на Емилия Перес за най-добър филм. Не се знае, но и за Бруталиста имаше излязоха, че са използвали изкуствен интелект и какви ли не други. Ама какъв е проблемът? Аз пак това ми е другата тема, която с изкуствен интелект. Какво лошо има в това? Аз лично съм... Всеки един от нас ползва изкуствен интелект всеки ден в живота си, брат, по някакъв начин. И какво да забраним живота или какво да забраним смартфоните по същата прилога? Другите филми няма такова нещо. В Flow няма. Ама самият софтуер, който прави Flow, той прави... Ние говорим за филмите, които са номинирани за най-добър филм, които са играли. Добре, Дюн. Там къде има... Конклав, всичките... разбирам, че сте на различно всичките декори са правени на изкуствените. Гаранции ти дам. Проектите са правени. Да не мислиш, че седи художник и ги рисува квадрат по квадрат. Какво ще напишеш на GPT, направи ми Сикстинската капела. Точно така, да. Нали? Да. Ма не, ти му даваш, направи ми го в студио 5 на 5. По-късно, разбирам. Не ми го пари, нали, да ми я нарисуваш наново. Темата, но кажете за речта на Едиан Броуди. Нищо не казвам, но за сметка на това 2 пъти. Окей. И е 5 минути загубени за нищо на човечеството. Да, той за нищо не е. Не за човечеството, за човечеството. Какво каза, нали?
нищо не каза той. Излезе, благодари там, метна дъвка по приятелката си. Добре, Адам Сандър. Супер пич. Ела, това прави Оскарите, как се казва, такива... Ами не, защото имайте преди, че Оскарите ги гледат кои? Бели хора, които имат пари и които харесват към, как се казва, звезди и така нататък. Благодарение на Адам Сандър, на Уил Смит, който удря шамари и така нататък, почва да ги гледат някакви хора, Джон които Сина. никога няма да ги гледат, да, тия Оскари. И Джон Сина, който се появи, нали, по... Да не кажа Меч. какво. Да, по меч. Благодарение на тия хора, някакви хора се интересуват от Оскарите. А то това е идеята на тия, които организират Оскарите, реално. Така че идеално свършена пиар работа, да. Това беше в началото той. Отиде каза на Тимати Шаламе. Няма значение, човек. Шаламе! И това, то е такова, нали, как се казва, мем или мим, или как там се казва, това е от не знам колко време го има. Ето, това от, нали, от Златния глобус, Ники Глей. Да, беше там, да. казал, че името ти звучи като нещо, което Адам Точно Сандър така. би казал. Това бяха нашите коментари на тази годишните Оскари. Останете във филма с Made in a Movie, ударете камбанката и се абонирайте за нашия канал. Дали някой удря монитора са по камбанката? Такъв...